Знаете ли, че преди години аз усмивах психологията, подигравах се, не я приемах. Психология? Просто бърках ги психология с психиатър и просто бях ужасена от тези наименования, от тези думи психолог. Чувах ги като нещо страшно и опасно. Мозъка ми ги приемаше като опасност от страх. Това е предпазна мярка, разбира се. Отричах ги. Но ето, че ми се даде ми се в живота да изучавам психология. И не само да изучавам, а просто аз се влюбих в нея. Да, психологията е моята любов, моята мисия. Това е нещото, което ме накара да осъзная, че колкото отричах психологията, толкова не виждах проблемите в моето семейство, проблемите с моите деца, изобщо проблемите с самата мен. Да, самата аз имах нужда от психолог, но ето, че се записах открих една прекрасна академия, Щастлив живот се нарича, и основателката госпожа Стояна Нацева, един уникален ментор, за който просто думите са малко, с които да благодаря на тази жена, която ми отвори вратата и ми показа света, показа ми красотата, научи ме да гледам през очите на любовта. Да, открих моята мисия на живота. Живота не е от днес за утре. Изкарах 2 лева, ще ги изпия, ще ги изям. Не е така. Живота има смисъл, трябва да го живеем. Докато сме тук, да открием, да променим, да направим сами живота си красив и уникален, изобилен. То е толкова лесно и просто, но иска малко мислене. Всичко работи с стратегия, по правилния начин, по правилните стъпки. Има такива стратегически начини, които могат да те изкарат да стъпите на високата летва. Но просто зависи откъде ще започнете. Дали сте се пробудили? Ако сте се пробудили, препоръчвам ви Академия Щастлив живот. Една уникална академия. Там получих моите знания и в момента мога да кажа, аз съм холистичен психолог, консултант, квантов терапевт Нели Маринова. Да, с гордост мога да го заявя, защото се обучих при най-добрия ментор. Не само в България, не само в цяла Европа, от цял свят има колеги, студенти, с които заедно се обучавахме. И все още се обучаваме, да. Препоръчвам ви горещо Академия Щастлив живот. Благодаря.